Проба. 1, 2, 3. Здравейте, казвам се Деси и вече от 4 години работя в Nestlé България. Николай Лозунов, менеджер електронна търговия в Nestlé България. Казвам се Петър Иванов и съм супервайзор на OPM. Започнах в Nestlé България 2004 година, като кандидатствах по време на форум Кариери. Бях доста изненадан, че тук има подобен форум. Оставих си автобиографията на щанда на Nestlé и след няколко дена ми се обадиха, потърсиха ме за интервю и така започна всичко. Започнах работа в Nestlé като стажант по инициативата на компанията Алианс за младежта. Ами започнах доста млад, бях на 21 години, като започнах като обикновен служител работник фабрика и в момента съм се издигнал като ръководител. Най-хубавото нещо в началото беше, че до мен имаше ментор, който ми беше изготвил специална програма, по която, която аз следвах и съответно се развивах. Най-важните неща, за да успее човек на моята позиция, е работата в екип и добрата комуникация, както към хората, така и към колегите. Умението да комуникира. Тъй като ежедневно ние се срещаме с страшно много хора и сме като медиатори между бранд хората и агенциите, които обслужват съответно брандовете ни. Мисля, че всеки човек може да бъде успешен на почти всяка позиция. Много от съвременните неща трудно се учат в училище, няма подобни предмети или специалности в тях. По-скоро е важно да си мотивиран и да се интересуваш от новостите и от тенденциите. Обикновено нещата от западния свят и от Америка се пренасят в България след известно време, така че е много важно да си в крак с трендовете. Работата в Nestlé е доста предизвикателна и доста динамична. Като цяло е много интересно и много вълнуващо. Nestlé е огромна компания и дава много възможности. Това, което се вижда отвънка, е само малка част. Но в Nestlé реално можеш да разбереш как се прави бизнес, какво е да работиш в международна компания, в интернационална среда. Бих посъветвал младите хора да намерят такъв работодател, който да инвестира в тяхните знания и да ги развият още повече. Така че е важно да имаш представа какво търсиш, за какво кандидатстваш, какви са ти очакванията и къде се виждаш реалистично в бъдеще. Не просто да мечтаят, а да имат план как ще постигнат мечтите си. Това е супер важно според мен.